Здравейте, аз съм Емилия Павлова и днешния прекрасен ден имам удоволствието да бъда в компанията на Деян Вачков. Здравей! Здравейте и от мен! Много ми е драго да си седим тук в ротондата и да си говорим. За премиерата на Вагнер, може би да кажем няколко думи, за да се разприказваме, както, да. Както му се вика. Ние с Деян Вачков се видяхме преди месец ли беше време, когато беше още топло навън. Да, да. И ти ходеше с една дебела книга и казваш, е, това ме чака ужас. Да, страшно. Не, че е ужас, по-скоро, че е страшно. Бяхте започнали репетиции за летящия холандец. Ами тогава още не бяхме започнали. Тогава беше всъщност първия месец, който аз се заех с това заглавие, макар че бях доста разсеян и от други неща по време на летния фестивал, както и от хубавото време на плажа. Но да, тогава започнах да уча летящия холандец и вече сме на финалната права. Утре е спектакъл на летящия холандец, на който каня всички да дойдат. От 7 часа, утре премиерата, да. Но как си със страховете, кажи? Ами вече са много по-малко. Мога да кажа, че останаха малко неща, които така могат да се подобрят. Най-вече имах трудности с текста на немски да запаметя, да водя мисълта на този език, защото до момента не бях пял голяма партия на немски език. А ти по принцип говориш ли немски? Изкарал съм едно начално ниво в Космос, в София, още като студент. Т.е. имам някакво базисно ниво. Предизвикателството е двойно по-голямо. Да. Учил съм произношение един път съм участвал в Деца обефлёте в Валенсия в ролята на Едер Шпрехе. Там имах доста текстова изява. И работих де-факто с немец, който ми работеше върху произношението. Тоест, знам сравнително добре да произнасям на немски, но ми е трудно да запаметя дългите мисли, защото имат много падежи, изпрежения, дер, дем, дем, мих, дир, диш, които трудно да се запаметяват. Никога не ми е било така да. При сърце немски. Аз също предпочитам италиански и френски, но ето, има много хубави произведения на немски, които такива дълбоки произведения на Вагнер. Заслужават внимание. Да. Аз за първи път изпълнявам също така Вагнер. Тази роля, която е голямо предизвикателство за мен и чисто вокално, защото е много висока. Аз съм бас, а тя се пее по някои от баритони, така че... Но мисля, че ще се получи една много добра премиера утре, така че заповядам. Ти каза нещо, че човек трябва да е озрял за Вагнер. Да. Чувстваш ли се озрял и за други роли? Защо питам? Защото, например, човек на 20 години не може да отиде в Рим и да каже вау. Не, той ще каже вау. Но трябва да е ще озрял, види, нали? Той ще види едно нещо, няма да види други неща, които казва, един зрял човек да, би видял. За да отидеш в Рим, трябва да си също дозрял. Имаш някакъв опит. Да, нали? Смисъл, аз не мога да кажа, че съм озрял вече. Смисъл, на възраст, на 44 години съм, нали, може да се каже, че вече е един добър момент да се срещна с Вагнер, защото до този момент го бях оставил на една страна. Не исках, нали, да си развалям, както се казва, мнението за музика, което не разбирам. И сега работейки върху този персонаж, видях колко хубава музика е това, колко дълбок текст и смисъл има във всичко, в неговото творчество. Специално в тази опера, защото другите му опери, които са, нали, 13 на брой, аз не познавам, но се надявам да се запозная в бъдеще. Да, но да. Тази среща ти е оказала нещо влияние. Да, определено ми в положително влияние. Изпитвах страх, но вече се чувствам по-спокоен. Чувствам, че ми помага тази роля, даже ако щете тази концентрация, която е в тази музика и това да пее на немски, ми помага, защото имах по време на репетиционния период даже едно изпълнение на Ернани, което трябваше да възстановя преди година и половина го бях пял, за 3 дена само. И успях да се справя и се получи много добре, даже се получи според мен по-добре от спектакъла ми на летния фестивал. Защото чисто вокални като концентрация бях много така напомпан и нахъсан от летящия холандец. И действително стана много хубаво. Мисля, че ми помага в израстването от тази роля. Ние говорихме вчера с маестро Светослав Борисов. Той казва, че с една дума, ако трябва да се опише това представление, това е една утопия. Да. Обаче ние търсенето да на вечната любов. Обаче ние обичаме да живеем в утопия, в мечта. Обичаме да се самозалъгваме. Да, или поне се надяваме. Надеждата умира последна. Тоест, винаги, нали, в случая
каква е надеждата за вечна любов, за вечна вярност. Има ли я вечната любов? Еми, според мен я има, но е на рядко, рядко среща, да кажа. Ние сме се срещали с твоето прекрасно семейство, с твоята прекрасна половинка. Да. И не знам дали знаеш, но тя зад гърба ти беше казала, че се е омъжила за теб, защото ти си по-красив, по-умен, по-талантлив, по-можещ. И тя иска да има такъв, точно такъв мъж до себе си. Аз много силен, благодаря на моята съпруга, тя е ясна защо се оженила за мен, както и аз за нея. Действително е така, всеки търси в другия нещо, което би искал, нали, да има или нещо в повече. Но то не е възможно да превъзхождаш човека до тебе или с който да е било във всичко. Всеки си има своите сили, добри, силни страни и слаби страни. В смисъл, това е трудно постижимо. Но това не значи, че човек не може да иска да се развива в тази посока и да... Тя любовта търпи ли развитие, как мислиш? Или просто търсиш, я намираш и си кажеш, а, сега вече по-силиша. Аз не мога да кажа, че съм експерт в любовта, така че не мога да кажа, че имам... Мога да кажа моето, нали... моят опит. Ние сме заедно от вече 23 години. Да. И любовта е нещо, което е много трудно да се съхрани дълги-дълги години. Остава едно, как да кажа... семейството, любовта, уважението, това, което сте постигнали заедно, е толкова силно, че това не е вече тази любов, която се среща първите една-две години на физическо то, привличане. Да, на... Само един буен огън. То е нещо много по-комплексно, нещо много по-силно и по... И това е трудното да се намери и да продължи дълго време една така любов, защото в днешно време всеки търси тази, как да кажа, този план сега. Бързите връзки ли са сега на мода, как мислиш? Ами те според мен винаги ги е имало и ги е... Времето ни е такова, нали? Искаме да гледаме TikTok, ако може там за две дни. Да, разнообразие, всеки търси разнообразие, иска разнообразие, но... Може би бързите връзки сега, но това... Всеки търси разнообразие, новости и така нататък, но... Ценността, нали, главното е, когато има дълбока любов, това е много по-ценностно от всичко останало. Разбира се, едно развлечение също би могло да бъде приятно, но другото е много по-... До къде можеш да стигнем? В някакъв бърз флирт или просто така да разнообразим връзката? Ами да не навлизаме толкова дълбоко вече на тези. Откъде да знам? Ами не знам. Ти влюбчив ли си? Ами мога да кажа, че съм влюбчив, даже още от детските си години си спомням, още на 6-7 години, как като видих някой по-красива какички, вече обикновено какички, то нямаше как тогава по това време да си се влюбим в някой по-малко от мен, но да, влюбвах се често, си спомням си, да. Така е. А кое би те привлякло в една жена, нали говорим ти често по-мъжки, защото предполагам, че много дами ще ни гледат. Как трябва да изглежда една силна жена? Казват, че мъжете харесват силни жени, самостоятелни, но от друга страна да бъдат и малко така, нали, податливи, да могат да ги управляват. Аз точно така. Понякога не разбирам, нали, мъжката логика. Много добре хем да бъде казвам. Жената силна и знаеш по-добро от мен, виж? Вече го казвам. Чувала съм. Да. Еми да, така е. Има ли някаква рецепт? Не е хубаво жената да е доминираща през цялото време, да го натиска мъжа, защото той се чувства малко... Да. Не, така, как, не на място, как да кажа. В същото време не е хубаво да бъде пък съвсем отпусната, пасивна и трябва да има баланс, както във всяко едно нещо. Ами както в огъня, нали, за да гори, той трябва постоянно да се подклажда. Нали? Да. Не можеш да го оставиш, защото като хвърлиш едно голямо дърво, то колкото и дълго да гори. Да, аз имам едно друго съвнение, много хубаво, което бях чул от един мой преподавател в Милано, пианист, който казваше, нали, както и за гласа, ние през цялото време вокалната техника трябва да балансираме, както и в живота, и в любовта, и в гласа, в много неща, като се носи на едно колело и задържиш правата линия, ти надържиш винаги така кормилото без да мърдаш, ти малко наляво, малко надясно, малко наляво, постоянно има един баланс. Това не съм съсещал. И това на сравнение много ми хареса. Да. Това е нещо подобно. Той за много неща важи. Как поддържаш гласа? С упражнения, най-вече... Сурови яйца сутрин. Не, тези рецепти старите... Не, няма такова нещо. Няма нужда. Даже пие газирано, студено. Така ли? Еми да, защото ако се изнежи организма, след това при първи доприс нещо студено, веднага се разболяваш. А когато свикне на нещо, няма проблеми. Цигари,
допреди две години бях запалвал от време на време, но откакто прекарах много тежък COVID преди две години, спрях въобще цигари да не пуша. Упражнение е важно както спорта, важното е тялото ти да бъде в добра кондиция, да имаш да спортуваш, да си упражняваш гласа често. И сцената, в смисъл, тя е вече когато работиш в екип с оркестъра, с други певци, това е голяма школовка и голяма поддръжка. Защото вкъщи колкото и да си пее човек, не е също. Тоест, за да не може да поддържаш гласа като нещо отделно, ти трябва да поддържаш целият организъм, нали? Да, общо здраве, това важи за всички хора. И малко сме като... Ние сме после доближаваме до спортистите, да. Да. Колкото другите професии, но то за всички професии е важно да си здрав. Да, защото те си правят застраховка, нали? Там, примерно, съм чувала моделки си застраховат. Е, това за... Аз съм чувал, нали, за танцьорите, на ирландски танци и така нататък. Има ли застраховка на гласа? Не, не съм чувал. Не. И при нас действително трябва да се пазим по... да сме здрави, колкото е възможно повече, защото всяка една болест ни лишава от много репетиции, от спектакли. Ние сме платени на спектакъл. Точно на запад, така, когато да работим. Тоест ти можеш да си репетира един месец, много се разболееш за спектаклите и не ги изпееш. Даже си на загуба, защото ти си плащаш защото хотела, си пътя, инвестирал си времето. Целият този процес. И нищо. Тоест това е много така стресиращо е. Случвало ли ти се е такова? Ами сега ми се случи в Мадрид. Имах 18 спектакъла на Краля и последните два спектакла се разболяха. Та беше всеки ден спектакъл. И беше много тежко за мен, но то целият театър беше на 30-40% от хора болни. И нямаше как. Накрая и мен ме хвана. А, така. Да. Рядко се случва, но се случва. Кажи за това как вкъщи постигате баланс с също толкова силна жена като Илина Михайлова? Ама сега е за летящия Холандия си ще говорим или за моите семейни отношения? Аз не мога да разбера. Нещо се прехвърлихме по това. Много остана вече разговор с това. Ами, аз съм очарована. Да не задълбаваме. Мисля, че казахме достатъчно. Добре, окей. Okay. Да. Просто съм много очарована от нея. Тя също е толкова енергична, толкова... Вие сте и двамата един за друг. Аз просто, даже без да ви познавам, нали, мога да кажа, че сте перфектната двойка. Няма перфектни двойки. Насякъде има неща, където вървят и не вървят. Просто перфектната двойка, в очите така на останалите. Но както всяко едно семейство, има много разногласия на моменти. Тежки моменти, трудни моменти, разбира се. Да, защото знаеш ли хората, виждайки ви на сцената и си казват, те нямат никакъв проблем. А, не, така. На всеки му се случват нещастия, ние сме прекарали какви ли не трудни моменти заедно. Това исках да разбера, живота, как постигате този баланс, защото живота не е само на сцена. Нали? Разбира се, постигаме го. Всеки гледа да се пази спокойствие, да запази нервите, да не се оставя на лошите емоции, да го поведат надолу и с борбеност. Това е. Борбеност. Компромиси понякога. О, винаги. Още самото начало на една връзка без компромис. То не може да тръгне една връзка. Ако трябва да иначе, се... Ако всеки държи само на собственото си егоистично мнение, нали? Няма как. Единият не може да бъде по-напред, а другия да го гони, нали? Трябва да вървят рамо до рамо или пък постоянно да се... Да. Как да кажа... Единият, ако една крачка напред, другия, нали, да гледа също, да бъде да в кондиция. Да, да вървят в синхрон. Да, и нещата, които, примерно, единият го дразни, може да ги поправиш малко така, че да не го дразни толкова, то е и характер трудно се променя изцяло, но някои малки неща могат да се променят, а не да кажеш, що не ме харесваш така, гледай си работа. Ето така става днешно време много често, особено колкото по-възрастен ставаш, толкова повече не искаш да правиш компромиси и затова е по-трудно на по-стари година си намериш партньор, защото кажеш, за какво да се променя. Той летящия холандец, затова ли не е успял преди това? Ние не знаем преди това какво се е случило. Не, той е бил проклят заради това, заради това, че е прегрешил да мине през някакво място, нали, от боговете, но са му казали, защо точно са му казали, в един ден ще имаш възможността ти да се влюбиш, може би пък е бил Дон Жуан. И боговете са му казали, сега ти трябва да се научиш да намериш някого, който да бъде вечно вярна с теб и ти да обичаш време. Така. Това е мое предположение, но възможно да е така, възможно да не е. Нямам представа. Не знам дали може човек да разбере за толкова кратко време дали любовта ще бъде вечна. Нали, аз пак се връщам на тази тема, защото летящия холандец всъщност, погледнато, нали, от друга гледна точка, това е една...
нали, както казва маестро Борисов, утопия, но от друга страна това е, може да кажем, и легенда, любовна история. Погледнато от друга гледна точка. Ами не, то е утопия за любовта. Именно. Да, намериш тази любов. Утопия означава нещо непостижимо, нали? Да, да. Еми, да, но в крайна сметка в топа ред се вижда, че не е утопия. Защото успява да намери сента. Успява да намери тази любов. Това, че има два варианта. Вагнер е оставил два варианта за финал. Аз това не знаех. Аз също не знаех. И майстор Борисов каза, че всъщност е избрал положителния вариант за финал. Еми, хубаво е за хората да има хепи-енд все пак. Е, как, разбира се. Тоест, любовта възтържествува, ако трябва да изберем това за финал. Така е, най-хубаво. Най-хубаво. Последни думи. Еми, хора, обичайте се, заповядайте на нашия спектакъл. Ако, доколкото разбрах, вече няма билети, но ако все още някъде останало някой, ще има и други спектакли в бъдеще в операта, така че сте добре дошли. И желая ви всичко най-добро. Бъдете здрави за празниците, които предстоят след един месец. Това е. Бъдете здрави и се обичайте. Това е посланието на Диан Вачков, с който имахме удоволствие да разговаряме днес. Много ти благодаря. Аз благодаря също. Светли коледни празници. Мерси. Любов и уважение в къщи. Благодаря много.